Днес правим моята любима рецепта за пълнени сушени пипери. Рецептата ще намерите под видео. Обелваме главите лук, режем ги на много ситно или ги слагаме в чопър, както направих аз. Морковчетата също пелим и нарязваме на ситно, настъркваме или слагаме отново в чопъра. Аз реших да ги настърша, защото така ми харесва повече. На фона на детските песни или теглите кавичка, а не искам сега да направите виж, ще обясня как да запържите лука. Лука запърваме в много малко маслина, като постепенно добавяме малко водичка, не да се вари, не и да се запържва, а леко да се задушава. Добавяме и морковите заедно с мъничко. Когато морковът пусне своите сокчета, добавяме и солта. Разбъркваме и изчакваме да се задуши и той и добавяме подправките заедно с захарта. Чушките трябва да станат сладки, а не солени. Съвсем лекичко да се усеща вкуса на солта. Докато зеленчуците омекнат, измиваме ориза и го изчакваме да се отцеди от водата. Добавяме една чайна чаша вода и готвим на котлона, докато ориза поеме вода. След като ориза е поел водата, вече можем да преминем към пълненето на чушките, които сме накиснали предварително в водичка за 10 минути, за да може да омекнат хубаво. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 30-35 минутки. Вадим тавата, обръщаме чушките и печем още 30 минутки. Стават божествени. Опитайте рецептата. Последвайте ме за още невероятни рецепти.